бащите. Исус каза на целия народ: така говори Господ, Израилевия Бог, в старо време отвъд реката живяха бащите ви Тара, Аврамовия баща и Нахоровият баща. И на други богове. Защо си? Бог вижда нещо скъпоценно. Бог вижда в тебе ценна личност, която може да донесе разширяване на Неговото царство. Вярвате ли го това за вас? Това не е за мен. Много хора, говорейки за това, си мислят, че проповедници говорят за тях самите. Вие сте свидетели на Бог. Кажи амин. Вие може да говорите. Вие може да промените неща. Защо? Защото Бог ви е дал нещо скъпоценно. Бог ви е дал най-скъпото си, най-святото си, Святия си Дух. Говоря за онези, които са приели Святия Дух. Не за онези, които не са. Говоря